Очевидно е, че господин Борисов използва службите за свои политически цели. Оказва на прокуратурата кого да размаши. Дори полицията е ангажирана, е впрегната да респектира несъгласните българи. Затова трябва да отстояваме правата си и да не допускаме България да се управлява с купойски методи. Скандалите, кризите, разкритията за гранд корупция, растящото недоволство ежедневно разголват управленското му безсилие и зависимост. Но драмата на господин Борисов е, че осъзнава факта, че този път номерът с пречистване чрез подаване на оставка най-вероятно няма да мине, защото го чака служебен кабинет, който е не по-малко опасен от ежедневната деградация на управлението. Затова аз напълно разбирам и неговата растяща нервност.